Връщаме се в студиото с Петко Георгиев. Здравейте. Здравейте отново. Има ли нещо изненадващо в тези избори, в този вод? Това беше един от очакваните сценарии. Изглеждаше изненадващо, особено с нощи, когато започнаха да излизат резултатите. Изглеждаше изненадващо добро представянето на Тръмп. Но всичкото това беше в един от прогнозните варианти предвидено като пряк резултат от факта, че този път по-голямата част от американците гласуваха предварително. А гласовете, които започнаха да се отчитат от самото начало, са гласовете подадени в деня, в повечето от щатите. Така че един от сценариите... Това са тези, които са по-смелите, по-малко се страхуват от COVID, излизат да гласуват и те обичайно са поддръжници на Тръмп. Нали така? Точно така. Тръмп активно, всъщност, водеше активна кампания срещу предварителното гласуване по пощата. За това беше съвършено такъв очакван сценарий. В началото повечето щати да изглеждат като че ли отиват при Тръмп, а след това някой от тях да започне да се обръща. Впрочем, последните минути има такива данни, че Пенсилвания и Уисконсин преди няколко часа, но Пенсилвания буквално в последните минути показва лека преднина на Байден. Така че наистина в следващите един-два дни няма да знаем кой е победителя. Точно преди да влезем в студиото, се обадих на моя голям приятел и голям български журналист Йордан Лозанов, който живее в Нью-Йорк. Да го питам така от първо лице как се усещат нещата. И той ми напомни една приказка на бейсболната легенда Йоги Бера в Съединените щати. Тя е «It ain't over till it's over». Да. Изборите в момента продължават. Ние не знаем кой ще бъде победителя. В следващите два дни според мен ще се определят две много важни неща. Първото, очевидното, кой ще бъде президент. Но второто, и то е според мен е с по-дългосрочни последици, е това доколко в Америка има демокрация. Защо? Президента Тръмп днес абсолютно фалшиво се обяви за победител и призова за прекратяване на преброяването на гласовете. Има опасност милиони американци, които са гласували, не знаем за кого, да загубят гласа си. Това в една демократична държава абсолютно не би трябвало да може да се случи. Някой ще го послуша ли да спре броянето на гласовете? Огромни роти от адвокати и от двете страни в момента сигурно са се юрнали към съдилищата в щатите и към Върховния съд с опити да предотвратят едните, другите да доведат до прекратяване на гласуването. Така че това е изключително ключов момент. Много опасен съдбовен момент за Америка, бих казал. От екзит-половете става ясно и от предварителните нагласи, че Тръмп губи гласовете на бели хора и на жените. В същото време обаче увеличава поддръжниците си сред латиносите, което е много изненадващо за мнозина, тъй като знаем неговата битка с Мексико, с емигрантите, стената и прочее. Това е конкретно верно за една група. За Флорида, разбира се. За Флорида, където избирателите от латиноамерикански произход са основно бежанци от Куба и от Венецуела, където има комунистически режими. Байден беше представен като социалист, комунист едва ли не. Въобще демократите биват представени в тази светлина. Съвсем нормално е тези хора, които са избягали от комунистическия режим, да гласуват против идването на власт на някакъв социалист в техните очи като президент в щатите. Това е най-изненадващо. Има една аналогия, която през цялата нощ се правеше. В сравнение с това, което се получи като изборни резултати преди 4 години, когато пак така, последните месеци Хилари Клинтън имаше огромна преднина, а пък Тръмп спечели. Цялата вечер повечето от колегите, които следяха по големите телевизии изборите, припомняха и сравняваха дори като цифри колко са взели Хилари сега, преди 4 години, колко е взел Байден сега. Аз мисля, че въпреки тези очевидни прилики, има една много важна, огромна разлика. Тогава Тръмп беше извън системен играч. Той беше неизвестна величина. Точно неизвестен. Не знаеш какво можеш да очакваш от него. Сега, 4 години по-късно, с гласа си 48% горе-долу от гласувалите, толкова е в популярния вод, той ще го загуби, както винаги. Нали? Това няма никакво съмнение. 48% от американците всъщност гласуват за това ново нормално. Където е нормално да те лъжат, където е нормално начало на държавата да стои расист, където е нормално... Аз сещам, Вашингтон Пост имат факт-чекър. От встъпването на Доналд Тръмп в длъжност преди 4 години, той върви към 25 000 документирани лъжи в публичните си изказвания. 25 000! Въпреки това 48% от американците казват... Някакво обяснение? Това не ми пука. На мене тази лъжа ми харесва.
3% от американците са пили по негова препоръка, това е официално изследване на Центъра за контрол над болестите. Дезинфектант. 3% от американците са пили разредена белина, вярвайки, че това ще ги предпази от COVID. Ние живеем в абсолютно различен свят от този, който беше преди. Хората са окей с това да бъдат лъгани. Това е невероятно страшно за всичко това, което се случва. Сега, знам, че не си психиатър, не си психолог, но имаш ли някакво, но си политически наблюдател от много години и у нас, и в чужбина, имаш ли някакво обяснение защо на хората им харесва това? Ами, отдавна започна тази абсолютна ерозия на авторитетите. Тя е търсена, тя е налагана, тя е разпространявана и ускорявана. Самите признак на това. Ерозия на авторитетите. Мисля, че отиваме извън темата за изборите в Съединените щати. Можем да си говорим и за българските, за които искате. И за европейските страни. И за европейските. След Кол Тачър и прочее, какво следва? Брекзит, разбира се. Да. Да, днеска си говорих с колеги в Англия и те сутринта казаха, ами това ми напомня за Брекзит. Първото нещо, което ми идва в ум като сравнение е Брекзит. Разпад на авторитетите, разпад на общностите. Разпад на човешките взаимоотношения. Това, което наблюдавахме последните месеци, абсолютната агресивна враждебност между двата лагера, която стигна толкова пъти до физически сблъсъци между тях. И един президент, който хвърля... Наистина, това, което той направи снощи в 2 часа през нощта българско време, горе-долу, или малко по-късно, не си спомня, когато заяви, че е спечелил изборите, в един момент, в който никой не може да каже кой е спечелил изборите, това си е хвърляне на клечка кибрит в кофата с бензина. Защото, ако отидем малко по-напред, наистина ние потенциално можем да станем свидетели на конституционна криза. С неговите съдии във Върховния съд, свръхконсервативни. С това, че... Доживотен мандат. И може да се окаже, че голяма част от гласовете няма да бъдат преброени. Разбира се, ние не знаем в коя посока ще отидат тези гласове. Нека да не смятаме, че всичко, което не е преброено, ще отиде в посока Байден. Тръмп може да остане президент. Това е напълно реална възможност. Обаче пак, ако се върна към думите на Йордан Лозанов, той казва така, демократите снощи си легнаха отчаяни. Тази сутрин станаха с малко повечко така, следа от надежда в очите. И в последните часове, като гледат как идват новите гласове, започват вече да си мислят, че има някакъв шанс да се обърнат нещата. Така че наистина трябва да изчакаме и да се надяваме, че всичкото това, което ще се случи, ще се случи в рамките на закона, в една нормална демократична процедура. На мен ми е супер странно, че трябва да говорим за демократични процедури, да ги поставяме под съмнение в държава като Съединените щати. Но когато президента на тази държава излиза посред нощ в изборите, заявява, че той ги е спечелил, започва да обвинява без никакъв опит за документиране, започва да обвинява опонента си в фалшификация. Можем ли да твърдим, че това е правова държава? Не знам. И още да установим следващите дни. На финала сме, но аз се сещам още един аргумент. Предполагам и ти си го видял в социалните мрежи и то хора, които съвсем не са част от теория на конспирацията, нито наивници на средна възраст, те казват така: да минават изборите в САЩ, да печели Тръмп и да свърши тая мъка с COVID. Да, впрочем, една от незабелязаните много новини на днешния ден е, че един от съавторите на конспиративната теория, според която Тръмп се бори с коалиция от сатанисти и педофили, един от съавторите на тази теория влезе в Конгреса. Така че трябва да се върна... И няколко транссексуални, между другото. Така е. Така че действително предстоят няколко дни, може би седмици на изключително така, непредсказуема и потенциално заредена с огромен вътрешен социален конфликт ситуация, в която всеки глас ще се брои и накрая може би резултата ще бъде решен след седмици на съдебни търсения. Има ли добър вариант за България? Най-краткият отговор. Добрият вариант за България, въобще за Европа и за света, е завръщане в Белия дом на човек, който да възстанови на Америка ролята и на гарант на демокрацията в света, който да възстанови американския активен ангажимент за сигурността на Европа. Това е не само за България, това е за нашия континент, може би за света въобще. Единственият възможен позитивен изход, който, както виждаме, въобще не е сигурен. Много благодаря за този анализ. Ще го продължим със сигурност, защото нищо още не е ясно.